Здравейте, аз съм Геймен България и да, това е една игра, която се казва Спор. Тя се разказва за някакво същество, ти си го правиш и избираш планета. Не можах да ви го покажа от началото, защото има такива много прости там. В началото е по-трудно, после става по-лесно, защото после има атак. За котика да направя? Митоси. Кой е това Митоси? Его. Ела Митоси. Ето видяхте как се атакува, а като почнете от начало, не можете да атакувате с такива атаки, ето тези. Вие започвате във вода. И това е малко гадно, че започвате във вода. Като убиете животно, може да ядете от него. Ей така, натискате върху него, отивате и взимате някаква част там и го шипе там, ядете го. Ще си минавам квестовете. Да, ще направя клипче на това. Сега на Тесли трябва да ги атакувам. Не знам, атакувам ги. Те са много слаби, бе. Даже не ми взе едно хашпи. Ела, бе. Алфа 5 нещо си. Така, ето. Още една част спечелих. И тук мачи се свършиха, не? Още едно. Ела, бе. Не се срамувай от мене. И така, сега ще хапна малко от него, защото той вече ми свали доста. Така, сам... Оу, той ще се стъмня. Аз знах, че той може да се стъмва. Гати. Само тъпото, че няма тук още повече спид. Така. Finite new parts to evolute. Добре, много си бавен е, Войче. Казвам ти го. Преди беше по-бърз алфа нещо си. Ще го атакувам, не знам. Доста е силно това същество. Но в началото изобщо не казах ви да. Така, и тук да видим какво има. Ага. Абе, къде натам вървиш, бе? Малумно същество. Така би трябвало тук да има още от тез. Не, няма. Ето. Това го убих. Значи тук си приключих работата. Отивам на там. Майче те са могат да атакуват моето село. С моето село на Ultimate Wolf. Опа. Който е? Кой прави? Той е силно, е. Я какво исках. Не от те слабите същества. Така да се бием, а не аз веднага туп на няколко удара. Давай! И ето, убих го. Той клапна на земята като някой шимпанзе. И това беше много просто. Той е шимпанзе. Абе, те с... Купаят тез, бе. Ей, те с нещо са сърдите. Фак, видяха ме. Тук ли носи бой? Ох, майка му. Те са бая силни за мене, бе. Искам си да отида при нубските неща. Айде. Отепай го, бе. Разкъсай го, бе. Измъчи го, бе. Давай. Туп. Ам. Давай. Ще пусна за малко пауза да видя колко минути на клипчето.